Оха! Стой. Мале, колко е красива. Стой, де. Братанек. Вътре, бе. Ей! Че да ще тракна набързо. Браво, бе! С единичната кука направо я откаче. Айде! Браво, е! Вътре, бе! Ехе! Красиви дивачета. Бегай! Окей, кепна? Аз ще кепна, няма страшно. Малко трябва да навия. Иха! Браво, бе! Добра рибка, бе? Видя ли воблера какви ги върши? Топлива. Само първо ще я освободя. Стой! Така. Само да се откачим воблерчето. Поинтерче. 48. Доста готина рибка. Я виж? Много хубава. Дебела. Ай, можеш тракнеш. Браво, ей сега една снимчица и я пускаме. Страхотна красавица. Майко, какви точки. Какви точки. Хубава трисчица. Ай, сега да я пускаме. Дигни. Точно там, където хвърли ма удари. Там вляво до тетрапоите. На тези места май не сме идвали. О, ей тук, вляво.
Айде. Моля да си представиш, едно микроклонче има и влияе на играта. Къде метна? Добре, че дойде. Споко, бавно. Лека по лека. Ти с това пръсти как да фърляш? Леко. Сега ще сложа една блесна. Ти фърляй на воблер. Последно фърляне прави там. Давай, фърляй, аз ще сложа една блесничка. Ето. Браво, бе! На поинтера? Да. Браво! На задната. Докато слагам блесната. Браво! Зася добре. Да, сега пробвам с една блесничка. 2,1 грама на Яри. Натам ли те ударено или близко? Виж аз. Браво. Си на бавно водене. На паузата. На паузата може. Не е на равномерката. Не. Браво. О, добра риба. Браво, Ехе. Това е добра риба, бе. Даже... Не, чакай, рано е още. Ехе. Чакай, рано е още. Ето. Добре. Браво. Браво, тачка. Ехе. Супер. Топа. Опрей кепа. Ще му няма. Ела е. Чакай, че... Тя се откачи. Откачи се. Блесничката Яри. Хубаво е. Мале, каква красива риба, ако знаеш. Я виж. Майко, какви точки, какви красоти. Няма как да не е. Браво, е! Дубълче.
Навивай бързо, ако е така. Скоха, че ще откачам моята. И идваш да снимаш моята. Да. Една секунда. Бягай. Оставя във водата. Я дай да я видим. Красавицата. Не, във водата по-добре. Да мога да я фана, аз така ги. А зарибена ли е? Малко на тез прилича, ама. Да я снимам ли? Както искаш. Айде да плува. Добра е, Да. да ти е кепна. Пак добра риба. На блесната. Айде, готово. Ехе. Хорика е. Красива балканка. Чакай. Снимаш ли? Пускай. Дай. И браво.